Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в нашото клипченце, нашото влогче. В момента се редим на терминала, който все още не е отворен, защото Дарка реши да дойдем 6 часа преди полета, сакам да не вземем да го изпуснем, така че след 1 час може би ще отворят онова там. В момента е 11. Полета е в 2:30. Отново се включваме от летище София. Дарка стои и пази място. Трябва първи да минем задължително. Всичко наред ли? Да. Някой пита ли се да ти вземе място? Минахме всички проверки преди половин час и до полета остават още 2 часа и половина, но за всеки случай Дарка стои и пази място. Е, там е гейта, още то няма никой. Не пазя място, а просто съм подредена и обичам всичко да ми е точно и да не закъсняваме и да не тичаме. Да бяхте видяли куфара, колко е подреден. Както тичахме за Лондон и накрая се спуснахме самолета. Така че искам да кажа в своя защита, че аз просто съм един подреден човек. Дарка, да викай пътниците. Да ги викам ли? Да викай ги, че време. Това е копче, трябваше. Добре, Дубай. Кацаме за малко и там долу. Така вече по-спокойно да се включим от летището в Дубай. Кацнахме и докато се огледахме, вече Дарка си беше купила спрейче. Спрейче за тяло много яко. Защото тя живее за спрейчета, да дам и господа. Да, и парфюмите, дам и господа. В Дубай на летището безмитната зона е буквално по-голяма от Парадайз. Дарка няма да я снимам, тя това не го яде. Оф, така се надявах да не го намерим. И ти се надяваше да не го намерим, нали? Да. Айде сега да си поръчаме. Така си чакаме ни следващия полет. Лежим по летищата, в момента се намираме в Дубай. И това е Айде Чао. Хладна. Умирам. Готова ли си? Павел каза да ви кажа, че вчера не сме снимали, защото
сме били изморени, а всъщност то не беше точно така, защото той просто забрави гоброто. Той просто забрави гоброто. Хапнахме, Дарка току-що си направи сторито, което сега ще покажа тук. И направи си стори как яде плодове с кафенце. След това си нагърмя кремвишите и бекона и вече се чувства добре. Виж, снимай хората. Плодовете почти останаха. Не е вярно, не е вярно. Аз влизах в басейна с околите. То не е басейна, но влизах. И Дарка влизах в морето и видя една акула и... И побегнах много по-бързо. Бързо излезна. А те са бебета, те май нищо не правят. Ама хора, аз бях във водата и тя беше до мен много близо и аз просто стръхнах. Добро утро. Сгорелите ни глави са с шапки. Отиваме да хапваме, малко мрачно, ама... Ама пак е топло. Пак не вали сняг. Мама изми изкипо. Да, той е на всеки втори плод, който няма име, няма табелка и казва, а това сигурно изми изкипо. Мирише доста добре. Да, виж какви ядки имат. Според мен няма да го опиташ. Айде, много си смел, давай. Яко е, опитай. Не. Моля те, едно зрънце само. Пуф, едно малко зрънце. Не, аз ми не ям. Едно малко зрънце. Е, това де ти го бях отчупил. Цялото. Днеска малко дъждовно. Днеска почивка. Дарка беше на фитнес. С хавайските дрещи. Very good. Има и с тормози. Да. Връщаме се от фитнес. Дарка, как беше фитнеса? Няма кой да ни вземе и сега ходим пеша към ресторант. В някаква бяла кал. Ето. Ето го кошката. Дарвин. Виж какви огромни крака има за това малко тяло. Дарвин. Днеска е най-гадният ден от всичките май. От утре го дават да се оправи времето. И да горим наново.
това е любимата част на Дарка от целия престой. Влизането в ресторант 3 пъти на ден. Запазихме си масичката и отиваме да си вземем храничка. Като нашата любима част от целия ресторант е ето този кът, който okay. е отходено. Открих, че индийската кухня е много вкусна, обаче много лети. За това май не. Дарка, за къде се подготвяш? За шнорхелинг, отивам да се гмуркам с рибите и много ме страх. Да, отиваме да се гмуркаме, Дарка много е страх. От стълбичката на лодката слизам така, цак-цак, хващам се. Но то, да, лодка няма стълбичка. Как така? Трябва да скачам? Да. О, не. Аз ще се хора да гледам това. Иначе, дай да кажа, дай. Идеята ми беше да се държа за дръжките, просто е така да си тупя главата. Да запушиш тялото и стълба. Те ще са хората долу, аз само ще съм там. Обаче май няма да ми се получи номер, но спокойно, няма как да няма стълба, защото ние как ще изкачим. Къде си се запътил, Пуф? Къде отиваш? Какво е това? Пуфките ми засъзнават. Здравей. Благодаря. Добър ден, уважаеми зрители, намираме се на Титаник с нашия капитан Дарка. Греби! Не, не, ще се обърнем скоро, но не знам дали се сега или после. Давай, хайде!
Добро утро. Добро утро. Днес е последния ден и малко надежда. Тук се седиме на нашите места и... Снимай Дарвин. Днеска ще спим чак утре. Хайде да си кажем чао с индийския океан в нашето любимо място.